Поколение читатели откриват вдъхновение и смелост в малката книжка на Виктор Франкъл, ето тази, който описва живота си в нацистските концентрационни лагери и научените там уроци за духовно оцеляване. Въпреки годините на страдания в лагерите на смъртта, където загиват всичките му близки, майка му, баща му, брат му и бременната му съпруга, Виктор Франкъл не престава да вярва, че животът има смисъл. Дори в най-ужасните обстоятелства, когато сме изгубили всичко, когато страдаме от глад и студ и сме подложени на нечовешко отношение, дори тогава вътрешната сила на човека може да го издигне над външната му участ, твърди Франкъл. Защото на човека може да се отнеме всичко, освен едно. Последната човешка свобода да избере своето отношение при всякакви обстоятелства, да избере свой собствен път. Лагерниците са обикновени хора, но поне някои от тях, избирайки да бъдат достойни за своите страдания, доказват, че човек може да намери смисъл дори в най-безнадежната ситуация. Да превърне личната трагедия в триумф, а страданието си в достижение с общочовешки характер. Преди да започна относно логотерапията, бих искал да ви прочита нещо от самата книга, в случай, че решите да си я купите. Който препоръчвам. Да. Лишен ли е човек от избор на действие, изправен пред такива обстоятелства, да е в концентрационен лагер? Може да видите как изглежда обстановката, не от най-красивите неща, нито хубави. И можем да отговорим на тези въпроси въз основа на опита, също и по принцип. Опитът от лагерния живот показва, че човек има избор на действие. Съществуват достатъчно примери, често от героично естество, които доказват, че апатията може да бъде превъзмогната, а раздразнителността потисната. Човек може да съхрани следа от духовната свобода, от независимост на ума, дори в такива ужасни условия на физически и психически стрес. Ние, живеелите в концентрационни лагери, си спомняме хората, които обикараха бараките да утешават другите и им даваха последното си парче хляб. Може да бяха малцина на брой, но те са достатъчно доказателство, че на човека може да се отнеме всичко освен едно. Последната човешка свобода да избере своето отношение при всякакви обстоятелства, да избере свой собствен път. А там винаги трябваше да се прави избор. Всеки ден, всеки час предлагаше възможност да вземеш решение, дали ще се подчиниш или не на онези сили, заплашващи да те лишат от самата ти същност, от вътрешната ти свобода, решение, което определяше дали ще станеш или не играчка на обстоятелствата, след като си се отказал от свободата и достоинството, за да бъдеш претопен в кълъпа на типичния лагерник. Погледнете от тази страна, душевните реакции на обитателите на един концентрационен лагер трябва да означават за нас нещо повече от прост продукт на определени физически и социални условия. Макар условия като недоспиване, недостиг на храна, може да сравните с Павел тук, недоспиване, недостиг на храна и различни проявления на психичния стрес, да предполагат, че лагерниците следва да реагират по определен начин, при последния анализ става ясно, че това каква личност ще стане клетникът е резултат от вътрешно решение, а не само от влиянието на лагера. Следователно всеки човек по принцип, дори при такива обстоятелства, може да реши какво ще стане от него в интелектуално и духовно отношение. То може да съхрани човешката си доблест дори в концентрационен лагер. Достоевски е казал: има само едно нещо, от което се страхувам, и това е да бъда недостоен за страданията си. Тези думи често ми идваха на ум, след като опознах онези мъченици, чието поведение в лагера, чието страдания и смърт свидетелстваха за факта, че последната вътрешна свобода не може да бъде загубена. Може да се каже, че те бяха достойни за своите страдания. Начинът, по който ги понасяха, бе истинско духовно постижение. И тъкмо тази духовна свобода, която не може да бъде отнета, дава смисъл и цел на живота. Начинът, по който човек приема своята съдба и произхождащото от нея страдание, начинът, по който носи кръста си, му дава изобилни възможности дори при най-трудни обстоятелства. Да придаде по-дълбок смисъл на своя живот, той може да остане смел, доблестен и щедър. Или в горчивата борба за самосъхранение може да забрави човешкото си достоинство, да стане животно и нищо повече.
Тук се крие шансът на човека да използва или да отхвърли възможността да придобие морални ценности, която трудната ситуация му предоставя. И това решава дали той е достоен за своите страдания или не. Ще ви прочета един цитат от една друга книга на Виктор Франкъл. Истината е, че докато борбата за оцеляване отихва, един важен въпрос изниква. Оцеляване за какво? В днешно време много хора имат с какво, но не и за какво да живеят. Това са думите на известния психиатър от 20 век, Виктор Франкъл. Сега ще видите и това, което прочетох. Това са думите на известния психиатър от 20 век, Виктор Франкъл. Известен още с книгата си «Човекът търсене на смисъл». В тази книга Франкъл разказва за своите преживявания в концентрационния лагер Освенцим и рефлектира върху това как човек може да открие смисъла дори в най-тежките условия на живота. Интерес на Франкъл за темата за смисъла на живота го е интригувал още от неговите младини. И не след дълго осъзнава, че хората от западните цивилизации, макар и да били обградени от материален комфорт, живеели в екзистенциален вакуум. Сега, какво е екзистенциален вакуум? Екзистенциален вакуум е широко разпространен феномен на 20 век. Това е разбираемо. То може да се дължи на двукратната загуба, която човек е трябвало да понесе, откакто е станало същинско човешко същество. В началото, отляво може да видим, в началото на своята история той е загубил някои от първичните си животински инстинкти, в които е заложено и чрез които е подсигурено животинското поведение. В добавка към това обаче човек е понесъл и друга загуба в по-късното си развитие, обясно традициите. Доколкото традициите, които са поддържали поведението му, сега бързо отмират. Няма инстинкт, който да му каже какво да прави, няма традиции и понякога дори той самия не знае какво желая да прави. И тогава или иска да прави това, което другите правят, което наричаме конформизъм, или прави каквото други искат от него, или това наричаме тоталитаризъм. Екзистенциалният вакуум се проявява главно в състояние на отекчение. Предполагам всички сте изпитвали това състояние на отекчение, когато казваме тъпо ми е. Най-употребяваната дума на 21 век. Тъпо ми е. Те са две. Тъпо, те са три. Фраза, най-употребяваната фраза. Тъпо ми е. Екзистенциалният вакуум се проявява точно когато ни е тъпо, в състояние на отекчение. Шопенхауер казва: човечеството очевидно е осъдено вечно да се люшка между двете крайности на страданието и скуката. Немалко случаи на самоубийство могат да бъдат отдадени на екзистенциалния вакуум. Той става основа за това, което Франкъл нарича масова невротична триада. Сега ще видим как изглежда тя. Депресия, агресия и пристрастяване. Това са най-често срещаните симптоми на хора, живеещи в екзистенциалния вакуум. За да помогне на хората да превъзмогнат последствията от живот без смисъл, Франко основава училище за психиатрия, наречено логотерапия. Логотерапията е третата виенска школа по психотерапия и се съсредоточава върху смисъла на човешкото съществуване, както и върху търсенето на такъв. Съгласно логотерапията, този стремеж на човека да намери смисъл в своя живот е неговата първична мотивираща сила. Тоест това, което ни мотивира, е смисъла на живота. Франкъл нарича това воля за смисъл. За разлика от волята за удоволствие, върху който е центрирана фрейдистката психоанализа, а също и за разлика от волята за власт, върху която се основава адлерианската психология, използваща термина стремеж към надмощие или превъзходство. Според Франкъл, когато един индивид не успее да намери смисъл в живота си, се обръща или към преследване на удоволствията, или към надмощието над другите. Мислика си, че това ще запълни празнотата, оставена от и същия смисъл.
Вероятно всички вие сте изпитвали по някакъв начин това нещо, когато изгубим смисъл и търсим най-близкото нещо, с което да го заместим и опитваме, това е някакъв вид удоволствие. Франкъл смята, че има няколко вида смисъл. Ежедневен смисъл, това е смисълът, който можем да намерим във всяка една ситуация, която срещаме през деня, например да отидем до магазина, защото сме гладни, или дългосрочен смисъл. Това е свързан с постигането на цел, отдалечена във времето. Или цялостното съществуване на човека, но на човека в неговото време. Или свръхсмисъл, това, което излиза от рамките на нашия човешки интелект и което просто не може да бъде обяснено по рационален начин. Трябва да се отбележи, че Франкъл не вярва, че отделният индивид създава смисъл. Тоест, ние самите не сме способни да създадем смисъл от нещо, ако там вече той не съществува. А по-скоро ние откриваме смисъл, който съществува във всеки изминал момент, независимо от това дали човека го осъзнава. Той казва, няма ситуация, в която да не съдържа посевите на смисъла в себе си. За да осъзнаем обаче този потенциал, тези потенциални семена на смисъл, обаче е нужно да променим нещо в себе си, нашия начин на виждане. Какво може да направим, ако някой ни попита какъв е смисълът на моя живот? Това е като да попиташ някой шампион по шах, кой е най-добрият ход на света. Просто няма такъв. Извън контекста на играта, извън контекста на конкретната личност противника, няма как да определим най-добрия ход на света. Също важи и за човешко съществуване. Човек не трябва да търси абстрактен смисъл на живота. Всеки си има собствено призвание. За всеки смисълът е уникален, сам по себе си. Всеки човек има уникален смисъл. И в крайна сметка, не трябва ние да питаме какъв е смисълът за нашия живот, а трябва по-скоро ние да отговаряме. Се сетих за този стих, в който Бог казва на Йов в бурята, кой е той, който помрачава моя съвет с неразумни думи? Опаши сега кръста си като мъж и аз ще те попитам, а ти ще ми отговаряш. До тогава, ако си спомнете Йов, той задава въпросите, но в този момент Бог му казва, аз ще те питам, ти отговаряй. По същия начин, както животът ни пита какъв е смисъла и когато ние не успеем да дадем отговор, влизаме в този емоционален вакуум, екзистенциален. Трябва по-скоро ние да отговаряме, защото животът ни задава този въпрос всеки ден и всеки час. Нашият отговор не трябва да бъде само говорене и размисли, но правилните действия и поведение. Живота изисква от нас да поемем отговорността, да намерим точните отговори на всеки проблем и задача, които се разкриват на всеки отделен индивид. Задачата на всеки индивид е неповторима, всеки уникален, както и специфичната му възможност да я превърне в дело. Франкъл добавя, искам да подчертая, че истинският смисъл на живота се разкрива по-скоро в света, отколкото вътре в човека и собствената му душа. Да бъдеш човек означава винаги да си насочен и устремен към нещо или някого извън теб самия. Колкото повече забравяш за себе си, чрез отдаване на кауза или любов към друг човек, толкова повече си човек и толкова повече се осъществяваш. Пак ще прочета последното изречение. Колкото повече забравяш за себе си, чрез отдаване на кауза или любов към друг човек, толкова повече си човек и толкова повече се осъществяваш. Много напомня на този стих. Разпънат се с Христос и сега вече не аз живея, Христос живее в мен. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и пожертва себе си за мен. Самият Павел, виждаме, че той изпълнява същата парадигма. Той живее за някой друг. Не живее за себе си вече, не живее за собствените си егоистични желания, живее извън себе си. И получава всичко това, което му нужно. До тук казахме, че смисълът на живота винаги се променя, но никога не престава да съществува. Съгласно логотерапията, в живота можем да открием този смисъл по три различни начина. Или как да намерим смисъла. Първо,
чрез творческа работа или извършване на дело, пътят на постижението. Ще ви разкажа накратко свидетелството на Франко относно това нещо. Творческа работа или извършване на дело. Когато Франко бива заловен от нацистите и откаран в лагера в Освиенцим, тогава в него е делото на живота му или прототипа на тази книга. Разбира се, в тази книга, ако я отворите, ще видите, че някъде до средата, даже повече, е неговата история от лагера, а остатъка е съкратения вариант на неговата логотерапия. Тоест, той е имал представата за смисъла, за това как трябва какво трябва да представлява логотерапията и как бива тя употребена на практика. И самото му... Това, че са го откарали в лагера, му е спомогнало и той да види на практика как да ги изпълни тия неща. Когато го откарват в лагера, взимат всичките им дрехи на хората, които са там, опръсват ги гола глава, за да няма някакви въшки, инсекти и така нататък. Взимат им всички принадлежности, всякакви дрехи. Единствено им остават обувките, и то ако не са хубави, ако са хубави им ги взимат. Остават им обувките и им взимат даже връзките за обувките. Ако имат някакви принадлежности, както той имал ръкописи на своята теория, ги взимат. И когато му взимат тези неща, все едно му взимат живота. Това е бил най-големият смисъл за него. Той е живел за тази теория, за да може да лекува повече хора. Той още преди да отиде там е бил лекар и е помагал на много хора да бъдат излекувани също чрез тази теория. Когато му взимат, може да разберете, че това е все едно да му вземат смисъл. И когато му дават други дрехи, с които да се облече, те са дрехи на човек, който са вкарали в газовите камери и вече са го умъртвили. И се оказа, че в дрехата на човека, вътре в вътрешния джоб на сакой, всъщност не съм сигурен, май е било виза, е имало малко лище, на което е пишело молитвата Шема Израел, или Слушай Израил, която евреите казват всяка сутрин. И това нещо му е вдъхнало вяра, че дори ако има само този лист, ще може благодарение на паметта и на способностите си да възстанови тази теория, че живота не е свършил. Той отново може да напише тази теория, отново може да живее за това и да го постигне. Той успява да намери смисъл чрез творческата си работа и извършване на делото. Него през цялото време го крепи това, че един ден ще излезе от лагера и ще може да осъществи тази теория и да помогне на много хора. Това е цел, която е извън него, но същевременно отговаря в частност точно на неговия характер и е уникална за самият него. Втората е чрез преживяване на нещо или среща с някого. Доброта, истина, красота, природа, култура или преживяване на друго човешко същество в самата му неповторимост, обичайки го. Това е начин, който бихме могли да определим и като християнски начин, но не е задължително, разбира се. Франко казва, че за да открием смисъла, трябва да използваме себеанализа. Но в същото време, ако искаме да помогнем на някой друг да открие смисъла, трябва да инвестираме време, докато успеем да осъзнаем дълбоката същност на другото човешко същество. Това няма как да стане, ако не го обичаме, разбира се. Чрез нашата любов ние ще сме в състояние да видим същностните черти и особености на човека и заложбите, които могат да станат потенциален смисъл за реализация на този човек. Отделяйки време на този човек, карайки го да осъзнае какъв може да бъде и какъв би трябвало да стане, той го тласка към осъществяване на тези заложби. Това не означава, че вие, разбира се, може да дадете смисъл директно на някой, да му кажете това ще е твой смисъл и той веднага да го приеме. Самият човек трябва естествено да достигне до този смисъл и той да го открие. Третия начин, по който ние можем да открием смисъла, е чрез отношението, което възприемаме към неизбежното страдание. И този е един от най-трудните начини, но същевременно
обикновено най-действащите. Това е смисълът на страданието. Да, отношението, с което възприемаме неизбежното страдание. Никога не трябва да забравяме, че можем да намерим смисъла на живота, дори когато сме изправени пред безнадежна ситуация. Сблъсквайки се с съдба, която не може да бъде променена, защото това, което е от значение тогава, е да се даде свидетелство за най-важната сред неповторимите човешки възможности. Да се превърне личната трагедия в триумф, а страданието в човешко постижение. Когато не сме в състояние да променим положението, помислете само за неизлечимите болести, като неподлежащна операция рак или нещо друго, което няма как да се оправи. Пред нас стои предизвикателството да променим себе си, понеже тези обстоятелства няма да се променят. И сега ще ви разкажа една история за един лекар, по-скоро ще ви я прочита. Един лекар, който отива при доктор Франкъл. Веднъж един възрастен, общо практикуващ лекар се консултира с мен заради тежка депресия. Не бе способен да превъзмогне загубата на своята съпруга, починала преди 2 години, която бе обичал повече от всичко. Как можех да му помогна? Какво трябваше да му каже? Аз се въздържах да му говоря каквото и да било, а вместо това го изправих пред въпроса: докторе, според вас, какво щеше да се случи, ако вие бяхте починал пръв, а жена ви трябваше да ви надживее? И той каза: о, за нея това най-вероятно би било ужасно. Колко ли щеше да страда? При което аз отвърнах: виждате ли, докторе, какво страдание е било спестено и вие сте този, който я избави от това страдание. Разбира се, с цената на това, че сега трябва да продължите да живеете и тъгувате за нея. Той не каза нито дума повече, но стисна ръката ми и спокойно напусна кабинета. По някакъв начин страданието престава да бъде страдание в момента, в който намери смисъл, какъвто е този на саможертвата. И това е една формула, която може да запомните всички. Страданието престава да бъде страдание в момента, в който намери смисъл. Смисълът оправдава страданието и то вече може да бъде преживяно. Разбира се, това не бе терапия в истинския смисъл, тъй като първо неговото отчаяние не бе болест и второ аз не можех да променя отчестта му, не можех да върна съпругата му. Но съумях да променя отношението му към необратимата съдба, тъй като от този момент нататък той можеше поне да вижда смисъл в своето страдание. Основен принцип на логотерапията е, че главната грижа на човека е не да получава удоволствие или да избягва болката, а по-скоро да вижда смисъл в живота си. Ето защо човек е готов дори да страда, разбира се, при условие, че това е страдание има смисъл. Нека обаче е пределно ясно, че страданието съвсем не е необходимо, за да се намери смисъл. Единственото, което твърдя, е, че смисълът е възможен въпреки страданието. Когато, разбира се, то е неизбежно. Ако обаче е възможно то да се избегне, най-смисленото нещо би било да се отстрани причината му. Била тя психологическа, биологическа или политическа дори. Да се страда без да е необходимо е по-скоро проява на мазохизъм, отколкото на героизъм. И това, което ще ви прочета сега, е един цитат от Едит Вайскопф Джоулсън, която е също човек на логотерапията. Логотерапевт. Ага, точно така. Логотерапевт, може да го кръстим. Да. Сегашната ни философия на психическата хигиена набляга върху идеята, че хората трябва да са щастливи и че нещастието е симптом на лоша приспособимост. Ценностната система, като тази, може би е отговорна за факта, че бремето на неизбежното нещастие се увеличава с нещастието от това, че си нещастен. Предполагам, ви прозвуча малко странно, ще ви го прочита пак. Ценностна система, като тази, да си мислим, че хората задължително трябва да са щастливи и нещастието е симптом на лоша приспособимост, такава ценностна система, може би отговорна за факта, че бремето на неизбежното нещастие се увеличава с нещастието от това, че си нещастен. Тоест, това,
Това, че си нещастен, те кара да си още по-нещастен, понеже това е лошо нещо, да си нещастен. Ако повярваш, че е лошо нещо. Да. Това е което културата, западната култура казва. Или философията на западната култура. Логотерапията може да помогне да се противодейства на някои нездравословни тенденции в съвременната култура, където на неизлечимо страдащия се дава много малка възможност да се гордее със своето страдание и да го смята облагородяващо, а не унизително. Тъй, че той е не само нещастен, но и се срамува, че е нещастен. Библията също ми казва, че трябва да се гордеем със страданията си. В Римляни апостол Павел казва: и не само това, но нека се хваним и в скърбите си, като знаем, че скърбта произвежда твърдост, а твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда надежда, а надеждата не посрамя, защото Божията любов е изляна в сърцата ни, чрез дадения ни Святи Дух. Има и един цитат от книгата на Виктор Франкъл, в който той казва, че героизма не е да извадиш пистолет и да отидеш да се стреляш с някой. Това може да го направи всеки. Всеки може да извади пистолет и да стреля. Героизма е да можеш да поемеш смъртното наказание с смелост, не с страх. И да намериш смисъл в страданието си, да знаеш, че има смисъл в това нещо. Сега ще ви покажа пуснахме един слайд, няма значение. Приемам ли предизвикателството да страдаме храбро, животът има смисъл до последния миг. Сега виждаме един календар и ще ви опиша за оптимиста и песимиста. Каква е разликата? Да. Тръгна си само. Логотерапията не е песимистична, а по-скоро действена. За да визуализираме тази гледна точка, можем да използваме следното сравнение. Песимистът напомня на човек, който наблюдава със страх и тъга, как стеният му календар, от който ежедневно къса по един лист, изпълнява със всеки изминал ден. Или за него чаша е наполовина празна. Оптимиста, или човека, който атакува активно проблемите на живота, е като онзи, който отстранява всеки следващ лист от своя календар и внимателно го прибира при предходните, след като е нахвърлил на гърба му бележки за отминалия ден. Той може с гордост да размишлява върху цялото богатство, отразено в тези бележки, върху целия пълноценно изживян живот, за свършената работа, изживяната любов и храбро понесените страдания. Франко описва едно понятие като трагичен оптимизъм. Накратко, това означава, че си оставаш оптимист въпреки така наричаната в логотерапията трагична триада. Няма да я видите, но ще ви кажа какво представлява. Тя се състои от три аспекта на човешко съществуване. Това са болката, вината и смъртта. Как е възможно да кажем да въпреки болката, вината и смъртта? Как е възможно да кажем да на живота? Или как да извлечем най-доброто от живота, въпреки окаяната ситуация, в която се намираме? И тук се включва творческия оптимизъм на човека или способността, можем да ги видим тук способностите, да превръща страданието в човешко постижение или завоевание, да извлече от вината възможност за промяна на човека към по-добро и да се извлече от преходността на живота, стимул за извършване на отговорни действия. Единственото преходно в живота са потенциалните възможности, казва Франкъл. Но в мига, в който те стават реалност, биват съхранени и предадени на миналото, в което са спасени и запазени от преходността. Тоест, логотерапията, можем да кажем, че освен на бъдещия смисъл, се основава и на съхраненото минало, на всичко това, което ние сме изпълнили, изживяли, научили и което остава завинаги наше. Разбира се, не можем да станем оптимисти, просто като си заповядаме. И си казваме, сега ставам оптимист, тук нататък вече няма да съм песимист, няма да имам проблеми с гнева,
че съм най-слънчевият човек на планетата. И обикновено не се получава. Това е подобно на... Това обикновено е последствие. Не е нещо, което става, когато кажем и да стане. Всичко е последствие. Човек трябва да има причина да бъде щастлив. А след като веднъж причината се намери, то автоматично става щастлив. Най-простичкото и лесно бих могъл да ви го обясня чрез смеха. Не можете да накарате някой да се засмее естествено, ако просто му заповядате да го направи. Ще стане изкуствено. Колко време можеш да се смееш, ако ти кажа да се смееш и да ти е естествено отвътре? Нали ти разказах една история за огледалото? Да. Това е по-различно. Но идеята е, нали, аз казвам някакъв виц, ти се разсмиеш. Но ако без да ти кажа вица, да, ако вица е добър, вица е супер як, представи си, че вица е супер як. Казвам ти този виц, те хипер много те изкефа и се разсмиеш, ама скъсаш от мяк. И в следващия момент ти казвам, разсмей си. Ще се разсмееш, няма да ти дойде естествено. Ако ти го кажеш, то... Добре, аз съм изключение от правилото тогава. Но обикновено затова казваме зеле, нали, за да изглеждаме усмихнати пред камерите. Но то пак се изглежда изкуствено. Всички фотографи знаят, когато заснемаш някой в естествената му ситуация, колко естествено изглежда, и когато позира по някакъв начин, нали, и казва, то ще изглежда естествено или нещо, защото не изглежда естествено и хората си знаят, че позира и оттам цялата идея за позата. Но това е друга тема. Та в логотерапията, този модел да търсиш резултата, се нарича хиперинтенция. Днеска ви го споменах. Колкото повече пациента, вместо да забрави за себе си чрез себеотдаване, се стреми директно към очаквания резултат, в случая смеха, толкова повече се осуетява и става изкуствено. Когато търсенето на смисъл се окаже успешно, то не само се отплаща със щастие на индивида, но и го прави способен да се справя със страданието. Или както казва Ницше, онзи, който има защо да живее, може да понесе почти всяко как. На немски го цитирали. Не ми върви немски етика. Ще се подготвя за следващия път. Какво обаче става, ако нечие търсене на смисъл е било на празно? И тук отиваме към... Да, какво става? Сега нещата ще станат малко тъжни и отрицателни. Нали само в началото ще да са тъжни и отрицателни? Костов, къде не ме тази снимка? В интернет има всичко. Ами защото се свързва много с това, за което сега ще ви кажа. Здрасти, добре дошъл. Сега, Франкъл казва, че резултатът може да бъде фатален, ако човека не успее да намери смисъл. И успее да намери верите си. Евентуално. Да, в случая, в Освенци са нямали наркотици. Там Франкъл описва един друг случай, сега ще ви го опиша. В лагера в Освенци тези хора загубили смисъл били определени с поведенчески модел отписване. Нито бой, нито заплахи, нито клад, нищо не можело да ги накара да станат от легото. Лежали в урината и изпражненията си. В един момент вадили цигара и всички лагерите знаели, че що ме изварят до 48 часа ще умрат. И наистина умирали до 48 часа. Не от цигарата. Изпадали в делириум. Отказват се от живота. Това е било последната наслада. Да. Вземи думите. При тях ориентация към смисъл бе била отминала и търсенето на непосредствено удоволствие като цигарата вземало връх. Последиците от които били фатални. Това, което мога да ви кажа, че в лагерите цигарите са ги разменяли за храна, обикновено. И да имаш цигара е било следно да си богат. И да си скъп от храна. Да, ако някой изобщо е
се си позволява да пуши цигара, това означава, че той се отказва от живота изобщо. Та, не ви ли напомня това нещо на нещо, което срещаме и днес в света? Употребата на наркотици, алкохол, безразборен секс, всичко това е последствие от по-общо масово явление, а именно чувството за безсмисленост в резултат на фрустрацията на екзистенциалните потребности. Процента на хората с депресия нараства постоянно, близо 50% в цял свят се оплакват от липса на смисъл в живота си. И този процент постоянно нараства. По времето на Виктор Франкъл, което не е било толкова отдавна преди 50 години, процентът е бил 30%. Вече са 50. Каква е причината? Причината е, че хората имат с какво да живеят, но не и за какво да живеят. Има изключения, разбира се, но има хора, които са депресирани, защото са безработни. Безработен е равно на безполезен. Или да водиш безсмислен живот. За такива хора решението е просто. Дайте им някаква работа, дори да не е платена. Стига да се чувстват полезни, те ще бъдат щастливи, макар и гладни. Човек не живее само от благосъстояние, или както е писано в Словото, и не само с хляб ще се живее. Франко има няколко такива пациента, и той казва, на тях не им трябва терапия, на тях просто им трябва работа. И в момента наистина, в момента в който те получат работа, дори да е доброволческа служба, дори да е някъде на църква или някъде другаде, депресията им изчезват. Те се чувстват ползотворни и че имат смисъл в живота. В повечето случаи причина за депресията, както и агресията и пристрастяванията, е екзистенциалния вакуум, за който говорихме по-рано, или чувството на празнота и безсмисленост. Не е нужно да се казва, че не всеки случай на депресия може да се проследи до чувството на безмисленост, нито пък, че самоубийството, с което понякога свършва депресията, винаги е резултат от екзистенциален вакуум. Но дори ако не всяко самоубийство се предприема от чувство за безмисленост, импулсът на индивида да отнеме живота си спокойно би могъл да се превъзмогне, ако той имаше съзнание за някаква смисъл и цел, за които си струва да се живее. Франкъл споделя за депресията. Когато бях млад лекар, прекарах 4 години в най-голямата австрийска държавна болница, където завеждах отделение, в което бяха настанени тежко депресивни пациенти. Повечето от тях приети след опит за самоубийство. Веднъж изчислих, че за 4 години съм изследвал 12 000 пациента. Когато работя с някой, склонен към самоубийство, винаги казвам как пациенти многократно са ми казвали колко са щастливи, че опитът им за самоубийство е бил неуспешен. Седмици, месеци, години по-късно се оказало, че има разрешение на техния проблем, отговор на техния въпрос, смисъл на техния живот. Дори ако нещата вземат такъв обрат, в един на 1000 случаи, кой може да гарантира, че това няма да се случи именно на вас един ден по-късно или по-рано? Но на първо място трябва да живеете, за да можете да видите изгрева на този ден. И от сега нататък отговорността за оцеляване не бива да ви напуска. Втората страна на екзистенциалната фрустрация е агресията. Можем да се позовем на един експеримент, проведен от Каролин Ууд Шериф. Тя успяла да изгради по изкуствен начин взаимна агресия между група бойскаути или изследователи и наблюдава, че агресията спаднала едва когато младежите се отдали на съвместна цел, а именно да се извлече от калта колата с храната за лагера. Те били обединени от смисъла, който трябва да осъществят. Храната прави пробата. Що се отнася до третия въпрос при пристрастяването, по тестови статистики 90% от изследваните алкохолици страдали от дълбоко чувство на безсмисленост, а 100% от наркоманите вярвали, че нещата изглеждат безсмислени. И така, към края сме вече. Има ли смисъл нашия човешки живот? Да, нещо позитивно така. След малко. Има ли смисъл нашия човешки живот? Има. Да, ето позитивно е. Как? Знаете ли какво представлява тази камера? Оф, тази лента. Коя камера да не работи? Аудио. Знаете ли какво представлява тази лента? Камера.
Това е вашия живот. Представете си, да, живот като на филм или на лента. Представете си, че трябва да разберете филма. Обаче ви е даден само един кадър. Ще можете ли да разберете за какво става въпрос на филма? Няма как. Трябва ви цялата картина, трябва ви контекста. Единственото място, където може да разбереме защо това нещо се случва в филма, или защо този човек е заснет тук, или защо това той е показан, единственото място е на финала на филма. Та, понякога си задаваме въпроса, нали, защо ми се случва това, и обикновено може да намерим отговор след 20 години, след 30, може да го намерим преди да умрем. И идеята е да не се фокусираме върху дадения неразрешим проблем, а да се фокусираме върху смисъл, който може да извлечем от всичко това и да намерим за бъдеще, както да се позоваваме и на миналото. Най-доброто упражнение, което можем да направим, е да си представим, че вече сме на финалните кадри на нашия живот. Представете си, Франко описва също един такъв случай, чрез който успява да изкара една майка от нейните самоубийствени импулси. Представете си, че сте на 80 години. Обръщате се назад. Как сте живяли живота си? Какво бихте променили в него? Какво не ви харесва? Франко казва, живейте живота си, все едно го живеете за втори път и първи път е бил грешен. Мислете за живота. Да, след малко ще минем на това слайд, но няма значение. Да, живей всяка, живей за втори път и първият път си действал така погрешно, както се канеш да действаш и сега. Аз ви призовавам да потърсите какъв е смисъл във вашия живот. Знаете, че докато го търсите, може да предизвика вътрешно напрежение, което нормално и естествено. Франко описва това напрежение като екзистенциална фрустрация. Тоест, докато търсиш смисъла, може да се чувстваш, че нещо не е наред, че не го намираш, да се обезкуражаваш, но въпреки това трябва да продължиш, защото наградата ще е много по-голяма. Напрежението от тая фрустрация може да ни помогне да отворим очите си за нови хоризонти и гледни точки на нашия живот. Когато търсим този смисъл, можем да използваме биографичния подход или, гледайки къде други хора са намерили смисъл, да изучаваме как и какво е било тяхната мотивираща сила. Преди да ви дам въпросите, искам да ви прочета нещо за финал на тази красива снимка, която видяхме преди секунда. Сега ще видим пак. Джинка, следващо. Благодаря. И това ще е нашия скромен финал. Надявам се да не съм ви отекчил. Да. Препъвахме се, ще ви прочета един последен цитат от книгата, след който ще продължим дискусия. Препъвахме се километър след километър, хлъзгайки се на заледените места, като ту се поддържахме, ту се влачихме един друг напред и нагоре, без да разменяме нито дума, но и двамата знаехме, всеки от нас мисли за своята жена. Случайно погледнах небето, където звездите избледняваха и за тъмна пелена от облаци вече строеше розовата светлина на зората. Но образът на жена ми, необикновено отчетлив, бе завладял съзнанието ми. Чух я да ми отговаря. Видях усмивката й, нейния прям окуражаващ поглед. Реален или не, погледът ти бе по-сияен от изгряващото слънце. Една мисъл ме прониза. За пръв път в живота си съзрях истината такава, каквато изпята в песните на толкова много поети, прогласена като върховна мъдрост от толкова мислители. Истината, че любовта е абсолютна, най-висока цел, към която може да се стреми човек. Тогава схванах смисъла на най-голямата тайна, която човешката поезия, човешката мисъл и вяра носят като послание. Спасението на човека е чрез любовта и в любовта.
Разбрах как човек, комуто нищо не е останало на този свят, все пак може да познае блаженство, макар и за кратък миг, в съзерцанието на своята възлюбена. В положение на пълна изоставеност, когато не може да направи нищо полезно, когато единственото му възможно постижение е да понася страданието си по достоен начин, в такова положение човек може чрез влюбеното съзерцаване на образа, който носи за любимия, да постигне осъществяване за първи, и за първи път в живота си аз бях в състоянието да разбера значението на думите. Ангелите са потънали в вечно съзерцание на неизмеримо великолепие. Моето съзнание още бе преобраза на жена ми. Една мисъл мина през ума ми. Аз дори не знаех дали тя още е жива. А ние знаем, че не е била. Знаех само едно, което вече бях научил добре. Любовта отива далеч отвъд физическата личност на обичания. Тя постига най-дълбокия си смисъл в духовното му съществуване, във вътрешната му същност. Дали той действително присъства, дали изобщо е още жив или не, някак представа да е важно. Не знаех дали жена ми бе жива и нямаше как да разбера. През цялото ми лагерничество нито получавахме, нито изпращахме писма. Но в онзи момент това престана да е от значение. Нямаше нужда да зная, нищо не можеше да накърни силата на моята обич, моите мисли и образа на моята любима. Дори тогава да знаех, че жена ми е мъртва, мисля, че пак бих се отдал необезречено това знание на съзерцание на нейния образ и духовният ми разговор с нея би бил все така ярък и пълноценен. Служи ме като печат на сърцето си. Любовта е силна като смъртта. Приятна дискусия. Да, смисъл, просто не е правил. Ясно искам.